С този материал отваряме нова страница в Мускули и фитнес и пренасяме списанието в интернет, където всички ще могат да гледат клипове с упражненията, правилното изпълнение и всички останали неща. С първия материал искаме да ви представим тренировките кросфит, които напоследък добиват все по-голяма популярност в САЩ, тъй като те са динамични, горят мазнини и развиват много качества в трениращите. Искам да ви представя персоналният треньор Спас Делчевски, който работи по тази програма. Здравейте, приятели на Мускули и фитнес! Аз съм Спас Делчевски и днес с моите приятели Стефан Белев, Петър Бъчваров, Елена Колева и доктор Светомир Хубенов ще представим една от тренировките на любимия ни кросфит. Тя се заключава в 3 упражнения, които се изпълняват в 3 серии, които се изпълняват по възможност за по-кратко време. Първото упражнение е 400 метра бягане, следва 21 повторения на упражнението Kettlebell Swing с 24 кг подувка за мъже и 16 кг подувка за жени и последно трето упражнение 12 набирания на висилка. Тига, че се измори. Добре. Белев, Бъчваров, готови? Оп, дай! Нас да ги завъртиш към тях. Ще ги завърта. Старт! Подушките двамата едновременно на лоста. Може да диши, браво. Вземи въздух, хубаво изправяне на подушката. Издишай нагоре. Заедно още. Дай бачо. Имам място. Дай. Добре. Могат. Няма нищо. Дишай сега след малко. Дишай, идеален. Видим отбирания. Добре. Веднага тичане продължаваме. Гледаш ли тичане? Дай. Тръгвай. Това е много тънък. Няма значение. Ти ли ни трябва да показваме това нещо е? Карай. Какво ти казвам? Стига, сваля, тръгвай тичане. Справя съм така. Добре. Добре, и сега бягането по-бавно. Браво. Изправи гърба. Начни с гърба назад. Стила назад да отиде и тя ще се справи. Идеално! Ползва инерцията надолу и хвърля. В момента, в който падна веднага след. Супер разлика. Набирането. Добре. 3-4 набирания, само това. Дай. Супер. Дай. Още едно при. Добре, идеален, това е.
Тръгвай, браво! Дишай. Аз последно. Давай, бягай на остров. Да, пускай си долу, да стъпиш хубаво. Стъпвай си хубаво, да изплуваш ръцете, да се вижда как да изплуваш и долу не дей почивай. Колкото може. Идеален. Пускай. Хайде отивай там да се любиш. Идеално. Поставяш? Отиваш на набирания. Така. Още една-две и чуваш как се пада на пътя. Браво, доктор. Дишай. Тренировката беше супер. До последна капка пот.